Добре дошли в канала Discover World BG. Днес ще ви запозная с нещо наистина вълнуващо и малко страшно. Топ 10 на най-страшните животни, които все още съществуват на нашата планета. Въпреки че много от тях изглеждат ужасяващи, те играят важна роля в екосистемите и ни напомнят колко разнообразен и непредсказуем може да бъде животът на Земята. Готови ли сте? Нека започнем. На 10-то място в нашия списък е морската звезда. Не се заблуждавайте от името й. Тя не е просто красиво морско създание. Някои видове морски звезди, като например пентакулата, имат способността да се регенерират, но освен това притежават и мощни токсини, които могат да причинят сериозни проблеми на всеки, който се опита да ги докосне. Въпреки че те не нападат хората, е добре да бъдете внимателни, когато се срещате с тях. На 9-то място е крокодилът. Тези древни влечуги са живели на Земята от времето на динозаврите и продължават да бъдат един от най-страшните хищници в световните води. Със своите мощни челюсти и бързи рефлекси, крокодилите могат да атакуват бързо и неочаквано. Те са отлични ловци и не пропускат шанс да хванат плячка, а когато става въпрос за защита на територията си, те не се колебаят да нападнат. На 8-мо място в нашия списък е акулата. Тези морски хищници са известни със своите остри зъби и внушителен размер. Въпреки че много хора се страхуват от тях, акулите играят важна роля в поддържането на здравето на морските екосистеми. Те са върхови хищници и помагат за регулирането на популацията на рибите. Важно е да помним, че акулите не са естествени врагове на хората и нападенията от тяхна страна са изключително редки. На 7-мо място поставяме ягуара. Тези величествени котки са известни със своята сила и ловкост. Ягуарите са най-големите котки в Америка и са способни да ловят жертви, които са по-големи от тях самите. Техният мощен захват и способността им да плуват ги правят уникални хищници. Дори и да изглеждат страшни, ягуарите са важна част от екосистемата и помагат за поддържането на баланса в джунглите. На 6-то място в нашия списък е медузата. Някои видове медузи притежават мощни отрови, които могат да бъдат фатални за хората. Тези същества са не само красиви, но и опасни. Те плуват в океаните и могат да причинят сериозни наранявания с техните жертви. Въпреки че медузите не са агресивни, е важно да бъдем внимателни, когато плуваме в морето. На 5-то място поставяме гърбатия кит. Въпреки че те са известни със своята красота и величие, гърбатите китове могат да бъдат и много опасни, когато се чувстват заплашени. Те са огромни животни и могат да причинят сериозни наранявания, ако се приближим твърде близо. Въпреки всичко, гърбатите китове са защитени и играят важна роля в морската екосистема. На 4-то място е черната вдовица. Тази пайка е известна със своята смъртоносна отрова и характерния си вид. Черната вдовица е малка, но изключително опасна. Въпреки че не напада без причина, ухапването им може да бъде фатално за хората. Тези паяци предпочитат да избягват контакт с хората, но е добре да бъдете внимателни, когато работите в градината или в близост до храсти. На 3-то място в нашия списък е слонът. Въпреки че слоновете са известни със своята интелигентност и социални навици, те могат да бъдат и много опасни, когато се чувстват заплашени. Със своите мощни тела и хоботи, слоновете могат да причинят сериозни наранявания. Те са защитени животни, но е важно да се уважава тяхното пространство и да не се приближаваме прекалено близо. На 2-ро място поставяме тигъра. Тези величествени хищници са известни със своята сила и ловкост. Тигрите са най-големите котки в света и са способни да ловят жертви, които са много по-големи от тях самите. Те са невероятно красиви, но и страшни. Тигрите играят важна роля в поддържането на баланса в техните екосистеми, но техният брой намалява поради загуба на хабитат. На 1-ро място в нашия списък е паякът тарантула. Тези огромни паяци могат да предизвикат страх у много хора, но всъщност те не са толкова опасни, колкото изглеждат. Въпреки че ухапването им може да бъде болезнено, тарантулите не са агресивни и предпочитат да избягват контакт с хората. Те играят важна роля в контролиране на популацията на насекоми и са част от сложната мрежа на живота. Това бяха нашите топ 10 страшни животни, които все още съществуват на нашата планета. Всеки от тях е уникален и играе важна роля в екосистемата. Надявам се, че сте се забавлявали и научили нещо ново днес. Не забравяйте да се абонирате за канала Discover World BG, за да не пропуснете нови интересни видеа.